Здравейте с въпросите от електронната ни поща, като Крум Крумов се интересува от това как ще се развие битката между Фернандо и Алонсо и Естебан Окон в екипа на отбора на Алпин, защото си спомняме какво се случи с предишните съотборници на Алонсо. Действително е от огромно значение, особено за Естебан Окон, но това, което ще успее да направи тази година срещу Фернандо Алонсо във вътрешния двубой между двамата, защото кариерата на Штофел Ван Дорн, примерно, приключи след двата му сезона до Фернандо в Макларан. Преди това имиджа на Кими също беше силно увреден и така нататък и така нататък. Значи, това, което си мисля, че Естебан Окон може да направи, предвид и малко по-добрите си връзки, които има все пак с опита си от миналия сезон в Формула 1, е да вземе максимум от всяка една ситуация, която има, за да постигне по-добър резултат. Сега първата квалификация не протече добре за него, но тя не протече добре не толкова от скоростта, колкото от развитието на събитията, жълтите флагове, отпадането в началото, а след това в самото състезание удара с Себастиан Фетел нямаше как да позволи Естебан да се бори дори за спечелване на някаква точка. В същото време, ако не беше проблема с тази опаковка от сандвич, която влезе в кутия на задните спирачки на Фернандо Алонсо, той вероятно щеше да стигне до точки, т.е. или точка, да речем, но може би две или да. Приблизително нещо такова. Но при всички случаи за Естебан Окон действително от огромно значение да се опитва да бъде близо до Фернандо. И много, много зависи целият сезон за него как ще се развие кариерата му. От това, което видяхме на тестовете в първия уикенд, си мисля, че Окон няма да е толкова далеч от Фернандо. Просто не, че Фернандо е загубил, той изважда в последната секунда, или както стана в квалификацията на Сахир, последната секунда всичко от колата, но Окон има талант, има скорост и трябва да ги реализира, защото иначе за него просто пътя във Формула 1 може да приключи много, много скоро. Сега, много зависи от това, действително, тази адаптация, която той има, дали ще му помогне да се бори с Алонсо. Колата не е също така видимо особено добра. Окей, тя е в средата на колоната, но в долната част на средата на колоната, поне като демонстрирани качества до момента. Дали ще успеят да дръпнат напред, дали ще направят нещо, с което да се адаптират по-добре към предстоящите писти, предстои да видим, но Окон действително трябва да направи всичко, за да бъде пред Фернандо и да го побеждава тук и там, колкото и това да изглежда трудно. Мотивацията е тази, която трябва да бъде дори на много по-високо ниво от миналата година. Просто защото Алонсо винаги е изключително амбициран да постигне страхотен резултат и Естебан трябва да бъде още по-амбициран, за да стигне до някакви добри точки тази година. Естествено, класиране и евентуално подиум, както се случи в края на миналия сезон, но трудно ще бъде, просто защото качествата на колата се извличат винаги на 100%, 100% и над 100%, както обичат да казват колеги от Фернандо. И ще бъде един доста интересен двубой, но не трябва да се предава Естебан Окон. Това, което направи в предишните години Форс Индия в началото на кариерата си, лично аз съм с много позитивно мнение към него и към качествата, които има, но годината е ключова и скоростта тя да му помогне да бъде по-успешен в този двубой с Алонсо. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.